Навигация в главното меню, известно още като бутон «Хамбургер». В този видеоклип ще ви разясним частите от менюто, за да ви помогнем да се ориентирате по-добре в приложението. Достъп до главното меню може да получите, като докоснете бутона на главното меню, който прилича на хамбургер в горния ляв ъгъл. Зони и програми. Тази опция ще ви позволи да персонализирате вашата програма от тази страница за автоматичното поливане. Програма за напояване указва на вашия контролер кога да поливате и колко дълго. Може също така да добавяте или редактирате зони. Зоната е площ, напоявана от един и същ клапан. На тази страница може да добавите снимка, да промените име на зони и така нататък. Водни тригери. Водните тригери насочват HydroWise да прави промени в програмите. Повечето клиенти използват настройките по подразбиране. Ако е необходимо, може да ги настроите така, че да отговарят на вашите специфични изисквания. Пример за някои от тези фактори е спирането на напояването преди да завали дъжд или по-продължителното поливане по време на горещо време. Сензори. HydroWise поддържа голям набор от сензори в зависимост от модела на контролера. Тези сензори се свързват директно с контролера чрез портовете SEN. Някои от често използваните сензори включват спиране при дъжд с помощта на Hunter Mini Click или Hunter Wireless Rain Click, почвена влага с помощта на Hunter Soil Click и мониторинг на потока с помощта на дебитомер HC. Настройки на контролера. Настройки на контролера изброяват важна информация за вашия контролер. Може да промените или редактирате следното: името на контролера, серийния номер, режима на програмиране. Препоръчваме ви да останете на стандартен режим, метеорологични станции и разширени функции. Отчети. Отчетите предоставят полезна информация за напояването, като например летен преглед на вашето напояване или поливане, календар на вашата история на напояването и прогнозирано напояване. Събития на контролера. Събитията на контролера предоставят времеви печат за цялата дейност на контролера. Те предоставят подробно описание на всички извършени действия, включително ръчни операции, пускане на станции, използване на потока, промени в програмата и кой е разрешил промените. Bluetooth Control. Bluetooth управлението е полезен инструмент за програмиране и настройка, когато използвате контролера X2 с предупреждение WANT. Сигналите ви позволяват да наблюдавате по-добре напоителната си система и да сте информирани за потенциални проблеми. Може да създавате известия за проследяване на водния поток, откриване на дефектни соленоидни кабели и друга информация, критична за правилното напояване. Данни на акаунт. Тази страница се използва за управление на информацията за акаунта ви. На тази страница може да актуализирате плановете за абонамент, да промените имейл адреса си, да добавите снимка на профила си, да промените езика си, да промените регионалните си настройки или дори да потърсите и да се свържете с местен изпълнител. Версия на приложението. В долната част на елементите от менюто ще видите текущата версия на приложението. Важно е да следите за актуалността и да я сравнявате с най-новата версия в App Store или Google Play Store.